Новият завод на BTL Industries в Пловдив какво означава за региона, работните места и бизнеса? Въведение BTL Industries обяви изграждане на завод в Пловдив с инвестиция около 100 милиона. Лева проектът ще създаде стотици нови работни места и ще има значимо икономическо въздействие за региона. Тази статия представя фактите за проекта, времевата рамка, очакваните ефекти върху пазара на труда, местната икономика и доставчиците, както и практически възможности за местния бизнес и кандидатите за работа. Проектът – обем, локация и ключови параметри. BTL Industries планира завод с капиталова стойност около 100 милиона лева, разположен в индустриална зона край Пловдив. Инвестицията е представена като една от значимите за страната през последните години и в зависимост от етапите на разширение може да доведе до около 500 нови работни места в началната фаза. Проектът цели производство с възможност за по-нататъчно разширение и интеграция в вериги на доставки. Времева рамка и етапи на реализация. Според публикуваните планове, строителството и пусковите дейности са планирани в рамките на следващите 12 до 24 месеца. Първо се предвижда изграждане на основната производствена линия, следвана от разширения за допълнителни мощности и логистични мощности. Процесът включва инфраструктурни инвестиции, набиране и обучение на персонал и установяване на партньорства с местни доставчици. Икономическо въздействие за региона, работни места и квалификации. Заводът ще предложи работни места на различни нива. Производствени оператори, техници, инженери, логистични специалисти, складови служители и административен персонал. Това ще повиши търсенето на средно и високо квалифицирани кадри и ще създаде възможности за преквалификация и обучение. Влияние върху заплати и трудов пазар. Големи инвестиции обикновено водят до повишено търсене на работна ръка и натиск върху заплатите в съответните сектори. Това може да увеличи средните доходи в региона и да стимулира свързаните услуги, поддръжка, транспорт, кетъринг и настаняване. Стимул за местните доставчици и вериги на стойност, заводът ще генерира нужда от материали, услуги и подизпълнители. Местните фирми за логистика, опаковки, поддръжка и металообработка могат да спечелят дългосрочни договори, което мултиплицира икономическото въздействие. Инфраструктура и публична подкрепа, индустриални зони и логистика. За успешна реализация са необходими инвестиции в пътна, комуникационна и енергийна инфраструктура. Наличието на подготвени парцели улеснява старта, но често се изискват допълнителни средства за подобрения и връзки с главни транспортни артерии. Роля на общината и националните институции, общината и държавните агенции могат да предоставят административна подкрепа, инфраструктурни гаранции и програми за обучение. Такава координация ускорява проектите и намалява административните бариери. Социални и екологични последствия. Социално въздействие. Нов работодател намалява безработицата и стимулира потреблението, но също така повишава натиска върху жилищния пазар и публичните услуги. Планиране на жилищна и социална инфраструктура е необходимо, за да се избегнат дефицити в ключови услуги, екологични изисквания и устойчивост. Съвременни производствени проекти трябва да спазват екологични стандарти за емисии, отпадъци, употреба на вода и енергия, внедряване на мерки за енергийна ефективност, управление на отпадъци и рециклиране са част от добрите практики и условията за одобрение. Какво означава това за местния бизнес и предприемачите? Възможности за партньорства и подизпълнение. Местните компании могат да кандидатстват за доставки на материали, логистични услуги и поддръжка. Подготовката включва сертификация, адаптация към изисквания за качество и готовност за изпълнение на по-големи обеми. Как малки и средни фирми да се подготвят, преглед на възможностите за сертификация и съответствие с отраслови стандарти, анализ на капацитета за увеличение на производствени обеми, свързване с бизнес посредници и камари за регистрация като доставчик,
инвестиция в автоматизация и оперативна гъвкавост. Какви работни места да очакват кандидатите и как да се подготвят профили с най-голямо търсене, производствени оператори и монтажници, техници по поддръжка и електроника, логистични специалисти и складови оператори, QA бар, QQ специалисти и инженери, административен и HR персонал. Практически съвети за кандидатите: обновете CV с релевантни умения и опит. Потърсете кратки курсове и сертификации в технически дисциплини и безопасност. Участвайте в кариерни дни и регистрирайте се в местни трудови борси. Подгответе се за практически тестове при подбор. Рискове и предизвикателства за проекта. Зависимост от глобалната икономика и доставки. Големи проекти са уязвими към смущения в веригите на доставка, ценови шокове и промени в търсенето. Забавяния или поскъпване на суровини могат да увеличат сроковете и разходите. Регулаторни и инфраструктурни препятствия. Процедури за разрешения, екологични оценки и координация на инфраструктурни подобрения често забавят старта. Ясна комуникация между инвеститора, общината и държавните институции е ключова. Как гражданите и общностите могат да следят и да участват? Прозрачност и комуникация. Гражданите могат да следят официални съобщения от инвеститора и местната администрация, да участват в обществени обсъждания и консултации. Ангажираността гарантира, че местните интереси ще бъдат взети предвид. Конкретни стъпки за ангажираност. Следене на официални съобщения и публични дискусии. Участие в обществени обсъждания при екологични оценки или инфраструктурни планове. Контакт с бюра по труда и местни организации за актуална информация за работни позиции и обучения. Възможност с условности. Инвестицията на BTL Industries в завод край Пловдив е голяма възможност за региона. Стотици работни места, стимулиране на икономическата активност и възможности за местните доставчици. Успехът й зависи от ефективна координация между инвеститора, местните и национални власти, адекватна инфраструктура и устойчиво управление на социалните и екологичните аспекти. Подготовката чрез обучения, сертификации и активна комуникация с инвеститора ще бъде ключова за възползване от предстоящите възможности.